Смешни и абсурдни ситуации и доста познати събития се преплитат в история за диктатор, който се опитва да се върне на власт докато се преструва на умрял. Подполковника и пролета е хумористична книга, която ще ви разкрие удивително забавна история. Светът отдавна мисли подполковника за мъртъв, но той е здрав и свеж като репичка. И живее на малък китен остров, където местните знаят, че по принцип е опасно да разпознават хората, които виждат. Така в огромната вила на брега на морето, подполковника на Мира компания. Е единствено в лицето на своя економ. Но това няма да продължи дълго време, защото съвсем скоро в имението ще стане крайно оживено и забавно. Под полковника и пролета е книга за това как човечеството се прощава с миналото си, смееки се, която всякакви прилики с действителни лица и събития са случайни, непълни и понякога верни.